Видеопрезентация на двустаен апартамент с южно изложение в комплекс ВХТ парк, град Бургас. Апартаментът е завършен по БДС на тапа. Голям хол с всекидневна 26 квадратни метра и големи френски прозорци, гледащи на юг, за много светлина и простор в дома. Апартамента има една тераса, която е с стъклени парапети, отново за да влиза доста светлина в дома. Място за кухня, тук изкарани изводи. Място за диван, насреща тук е телевизора. Се влиза също така в голяма спалня, вдясно място за вграден гардероб. Спалнята е 12 квадрата и половина като площ. Апартаментът също така може да бъде изпълнен и като непреходен, когато от входа от антрието се влиза директно в спалнята. Това е апартамента. За повече информация оставам на разположение. Станислав Новков от Имотен партньор. До скоро!